Крепостта Букелон е разположена на южните разклонения на Сакар планина, върху високо със стръмни склонове плато, в близост до древния Тонзус, днес река Тунджа. В миналото крепостта била недалеч от стария път, свързващ Адрианопол с средновековният Диамполис, днес Ямбол. Произходът на името е неизвестно. Фонетично то се доближава до наименованието на известния дворец Буколеон в Константинопол, чието име идва от Бук, което означава бик, и Леон – лъв, което предполага, че е бил украсен с техни скулптури. Една от хипотезите се базира на гръцкият произход на името Буколос и Буколео, означаващ паса, пазя стадо, говедар или пастир. Книжовното изписване обаче в официалните документи, включително и върху откритата при село Избул каменна колона с издялано на гръцки името Букелон, подсказва друга, по-вероятна хипотеза, която сочи латински произход. То води към така наречените букеларии, които били наемни военни части, формирани след средата на 4 век от средите на варварите – готи и хуни. Букелариите били важна част от императорската армия, предимно конници, а наименуванието им идвало от вкусният и сушен пшеничен хляб, осигуряван от техният работодател – едър земевладелец, военачалник или дори император. Резултатите от археологическите проучвания на екипа от Националният исторически музей, разкриващи значителни останки от късноантичната епоха, потвърждават по-скоро вероятността на втората хипотеза. Намираме се от източната страна на кулата, която има полуцилиндрична форма. Смята се, че на един от етажите във височина е имало параклис. А когато дойдохме тук, още първата година, видяхме разрушение от североизточната страна. Именно затова ние заложихме този квадрат тук и освен това да проверим и твърденията на архитект Стефан Бояджиев, който първи проучва тук крепостта и кулата, който твърди, че кулата застъпва късноантична крепостна стена. Заложихме този квадрат и още на 40 см достигнахме до горната част от куртината. Оказва се, че това е много дебела стена, около 2,30-2,40 см, градена в имплектон, бял хорусан, с чукана тухла. Външните лица ги виждате от едри квадри с дължина 2,30 м. Фугите между тях са до 2-3 см и не са обмазани с хорусан, за разлика от вътрешната страна. Тук това, което е интересно, ние установяваме три ходови нива. Едното ниво се вижда много добре в южния профил, ниво под рушевините с бял хорусан, бяла хорусанова кора, което ние интерпретираме като ниво на разрушение на кулата. А това, което е интересно, че това ниво съвпада с границата супер и субструкцията на този зид, който го виждате пак в южния профил. Тоест, това задължително е едно доказателство, че е едно ходово ниво. Второто ниво, което хващаме, е под него черния пласт. В хоризонтала нивото беше нивелирано и там разчистихме разрушени въглени, което според нас означава, че имало някаква дървена конструкция, дали при ремонта, при изграждането, през средновековието на крепостната стена, която по някакви причини е опожарена и се е срутила и паднала на това ниво. И третото ниво е нивото, на което е фундирана кулата, върху скалния масив на дълбочина 2,30 метра. Под нея за устойчивост има обмазка от бял хорусан. Върху скалата един участък също с хорусан
И керамиката, която се открива върху скалата, отново е средновековна. С графитокерамика, също така керамика с златиста ангоба, не късно антична, което означава, че теренът пред външното лице постоянно е бил използван през средновековието и е бил почистван. Т.е. това е едно ходово ниво, което е било същото и през късната античност и през средновековието. Тези дупки, които виждате, за тях обяснения нямаме, освен че са от някаква конструкция дървена, която може би ще се свърже с горното въглено ниво. В този северния профил също има зид, който е на фуга към външното лице на крепостната стена. Това е северния профил на среща. Над скалата виждате два камъка, които са от зид, и третия влиза в източния профил. Това е част също от някакъв градеж. Дали е синхронен с другия зид, не можем да кажем на този етап, защото виждаме само едно лице. Тоест градежи е имало и от външната страна на крепостната стена. И Иван Венедиков, когато посещава крепостта, той е видял система от крепостни зидове. Така че очакваме още една крепостна стена в посока на изток. Но между двете крепостни стени може да има жилище. Другото, което за сега не можем да кажем и е интересно, кулата застъпва късноантичната крепостна стена. Вероятно, тя е била запазена до това ниво, имала някакви разрушения и може би тези разрушения, камъните, които стърчат от към фасадата на кулата, подсказват, че е имало преизползване на тази стена. Малко са известните значими крепости, споменати в писмените извори от късната античност до средновековието. На 9 август 378 година в битка срещу готите в зоната между Букелон и Адрианопол загива император Валент. Вероятно, по време на похода на хан Крум през 812-814 година земите около Дидимотикон, Букелон и Адрианопол били завладени от българите. На 14 април 1205 година в същата зона цар Калоян разбива латините и пленява император Балдуин Фландърски. По-късно през 1328 година във връзка с военните действия на цар Михаил Шишман срещу византийският император Андроник III, територията отново е завладяна от българите. Може да видите вътрешното лице. Фугите обаче тук са добре обмазани. Подобно на другите участъци на крепостната стена, които сме разкрили в предните две траншеи. Забележете как има там пред крепостната стена едно изсичане надолу и се оформя легло, в което стената да стъпи. Тоест те са предварително са си оформили леглото, където ще изградят крепостната стена. Легло за самата крепостна стена и там свършва на нула. Другото, което е интересно, че кулата е фундирана много плитко. Виждате къде е цокъла. Той започва на 20 см от съвременния терен и общо взето достига до 50 см надолу.
Цокъла стъпва върху пласт от чакъл. Тук имаше проблем. В средата на чакълистия пласт има една хорусанова кора. Тя също бележи някакво ниво. Ние смятахме, че е ниво на разрушение на този зид или на строителство, а е възможно да е свързано с самата кула за укрепване на основите. Да не са на чиста пръст, а на този чакълист пласт. След като тук има зид, ние предполагаме, че и от западната стена ще има зид. Освен това, тъй като скалата е плитко, тук на 2,30, там на 1,55 миналата година, ако има отстрани зидове високи, те ще укрепят тази кула. Сега е запазена на височина 14 метра, а е била по-висок. Значимостта на укреплението се потвърждава от откритите на неговата територия и уловни печати на Христофор, Хипатикум Меркиарий на Адрианопол от 822-823 година, на частно лице от известният род от края на 11 век Куртикиос и на протогерекария на императора, вероятно във връзка с организирането на предстоящ лов на византийският Василевс. Околностите на крепостта били предпочитан ловен регион не само за румеите, но както свидетелства и дневникът на Мехмед IV от 1664 година и за османските завоеватели. Има по същия начин разрушение на кулата. Ето този участък, както от източната страна. Поради което ние смятахме, че тук е продължавала крепостната стена в този участък. Миналата година направихме геофизични проучвания почти на цялата територия на крепостта. Точно отзад, където ни беше траншеята от към северното лице на кулата, в посока на запад се наблюдават аномалии, които са свързани вероятно с някаква културна дейност, с някакво строителство. И затова заложихме този изкуп. За съжаление, с малко хора работим. Дори не можем да кажем дали това, което тук се разкрива в тази траншея или половин квадрат, предполагаме, че е от крепостната стена. В момента се намираме в един от първите изкопи, една от първите контролни траншеи, които заложихме преди 3 години. Сега първото нещо, което се вижда тук и което нас много не удивлява, е, че въобще не очаквахме толкова дебел културен пласт. Както виждате, в момента сме вече на повече от 3 метра дълбочина работим. Често казано, в началото очаквахме 1-1,50 метра културен пласт. Наистина това е впечатляващо. И все още няма така податки да приключва културния пласт. Това ни е, може би, най-добрият стратиграфски профил. В профил, нали, може да видим почти всички епохи, през които е обитавана крепостта. Най-горният пласт, нали, е ранния османски период и късното средновековие. От една яма миналата година, тук късно средновековна, открихме много интересен предмет, наушник, такава обеца, изработена от сребро и после позлатена. След късното средновековие има обитаване от ранно средновековната епоха, говорим за 10-11 век, когато в полуразрушената късноантична сграда, от която е част този зид, е била изградена къщичка на хората от ранното средновековие. Открихме доста керамика, надяваме се, че ще се възстановят поне няколко съда.
Интересното е, че късноантичната сграда, тя е била запазена вероятно през ранното средновековие до така известна височина и се е срутила върху останките от ранно средновековната къща, което, нали, се вижда по тия профили, тия мощни рушевини са вероятно от този период. Като вървим хронологически надолу, т.е. към по-ранните столетия, стигаме до късната античност, периода 4-6 век, когато тук е изградена голяма късноантична сграда. Някаква монументална сграда става въпрос, част от нея е този зид. За сега всъщност имаме само него, но дори само от неговия градеж разбираме, че става въпрос за монументална сграда, понеже е много прецизно изграден. Този стил на градеж се нарича Opus Mixtum, в който се редуват каменни редове с тухлени редове. Късмет имаме, че попаднахме на един от входовете на тази сграда, която се вижда тук. Тя е с прагов камък, нали, добре профилиран. Виждаме една от дупките, в които е била една от пантите за вратите на тази сграда. Вероятно тук към мен е била вътрешността на сградата. Всъщност се е влизало от изток на запад. Във вътрешността е запазен част от пода на сградата. Тази бяла хорусанова настилка, с която е нивелиран тук пода. За сега това, което виждаме в профилите, смятаме, че отвън нивото е било по-ниско и в сградата се е влизало по стъпала. Нали, там този ред, цокълния ред, заедно с този прагов камък образуват нещо като стъпала. И може да е имало някаква дървена конструкция, някакви дървени стъпала пред сградата, понеже в профила се вижда как има страшно много изгоряло дърво на място. Откриваме много пирони, вероятно от тази изгоряла дървена конструкция. Под пода на тази късно антична сграда откриваме една от най-ранните керамики, които намираме на обекта. Всъщност между Материковата скала и пода на тази сграда има пласт с керамика от 3-4 век, от късно римския период. За тази част на обекта това е най-ранната керамика и е интересно, понеже не смятахме, че от толкова ранен период е обитаван всъщност обект. В момента се намираме в същия изкоп, нали, в който бяхме по-горе. И пред нас е част от крепостната стена, която разкрихме още първата година, когато започнахме разкопките тук. Всъщност целият изкоп, нали, този дълъг 20 метров изкоп, го заложихме именно за да засечем крепостната стена. Тогава терена ни подсказваше, има като седловина по целия склон, която вероятно са останките от крепостната стена. По тази причина заложихме изкопа на това място. Попаднахме на стената. 3 години след началото на разкопките, общо дето смятаме, че стената е изградена в късната античност, т.е. в периода 4-6 век. Интересното тук в случая е, че имаме така доста интересни данни, които говорят за ремонт на крепостната стена през ранното средновековие.
Данните са свързани с контрафорса, който сме разкрили. Това е съоръжение, което подпира, обикновено се използва при градежа на монументални сгради или на крепостни стени, когато са изградени върху склон, и с това съоръжение, нали, се укрепва стената, така че да не рухне към склона. Сега тук какво се е случило? В някакъв момент, вероятно през ранното средновековие, част от по-ранната късноантична стена е рухнала. Тя е изградена с камъните вътре, са споени с бял хоросан. В ранното средновековие част от стената е рухнала на това място и хората, които са обитавали тогава крепостта, са изградили на ново външното лице. Само че вместо бял хоросан, този път са използвали просто кал. Нали, спойката между камъните е кал. И за допълнително укрепване на стената са изградили този контрафорс, който е също е изграден на кал. Неговата основа е доста в стратиграфско отношение. Неговата основа е доста по-високо от основата на стената. И нали, имаме късмет, че имаме така доста добри датиращи находки от пласта непосредствено под контрафорса. Открихме керамика с златиста ангоба, която е характерна за периода 11-12 век. Няма сграфито керамика византийска, което пък, нали, не стеснява хронологическите граници някъде в 11 век. Открихме монети на византийския император Роман Лакапин от средата на 10 век, което, нали, ни говори, че вероятно този ремонт е извършен в края на 10 или в 11 век. Предходните две години този изкоп всъщност го заложихме пак заради крепостната стена. Разчистихме още първата година, нали, хванахме вътрешното лице на стената и постепенно почнахме да слизаме надолу, нали, в тези пластове, които са по склона. Тук в горната част разкрихме зидове от две последователно съществуващи жилища. Имаше данни, че има и трето жилище. Всъщност в този изкоп, поне лично на мен, най-интересно ми е точно това, че имаме най-малко три жилища, едно върху друго. И така в профилите, особено миналата година, много добре се личеше подовете на тези жилища, как са едно върху друго, едно върху друго, едно върху друго. Тази година изцяло се потвърди това наше предположение, че имаме, освен тези две горни жилища, имаме и едно трето. Това е неговия зид, северния му зид. Западният зид на жилището се намира зад този контролен профил, който сме си оставили тук, но е разкрит почти целия. Говорим за сграда, дължината и север-юг все още не я знаеме, но размерите и изток-запад са около 4 метра, 4 метра и половина. Сега тази година в централната част на тази сграда започнахме да разчистваме едно отухлено съоръжение, което засякахме още миналата година. Започнахме да го разчистваме. Смятаме, че може би е някакво производствено съоръжение и въобще може би цялата сграда е била нещо като работилница. За съжаление, можахме да хванем точната форма на това съоръжение, но то представляваше отухлени петна, до толкова отухлени, че, нали, пръста е станала почти твърда, така като изпечена глина.
редуващи с пластове пепел, пластове въглени и големи камъни, нали, около тези петна оградени с тези големи камъни. И около тях страшно много фрагменти от щупени на място големи съдове, вероятно питоси. И тази година, нали, попаднахме и на две находки, които все още стоят инсито на терена, така както сме ги разкрили. Едната представлява този пирамидален предмет, е тежа за такачен стан. Кръглият артефакт до него предполагаме, че е точилен камък, което, нали, пак потвърждава нашето предположение, че може би става въпрос за работилница тук. Освен това, в пластовете над подовото ниво на жилището, това е подовото му ниво, се откриваха много шлаки, такива остатъчни продукти от топене на желязо, топене на стъкло, вероятно, всички тези въглени и отухлени нива, които хванахме. И също една интересна находка имаме тук от миналата година, едни мънички ювелирни клещи, които вероятно са за ювелирно производство някакво. Ние си ги наричаме златарски клещи.